научно популярна поредица ще ви срещнем с едно многохилядно и трудолюбиво семейство – семейството на пчелите. Всеки от нас е виждал забързаните от цвят на цвят работливи насекоми. И сигурно няма човек, който поне веднъж да не е вкусил плода на техния труд – сладкия и богат на хранителни съставки мед. А има и такива, които са изпитали и силата на тяхното единствено оръжие – жилото. Семейството на пчелите принадлежи към разреда на ципокрилите насекоми. То обединява както единично живеещи пчели, така също и задружно живеещите, към които се числи медоносната пчела. Съществува известно биологично сходство между медоносната пчела и осата. На науката са познати 4 вида медоносни пчели – голяма, средна и малка индийска пчела и обикновената медоносна пчела. Последната е широко разпространена и с най-голямо стопанско значение. На нейното отглеждане е основано пчеларството из целия свят. Учените предполагат, че пчелите са обитавали Европа още в предисторическо време. Тогава в централните части на нашия континент климатът е бил полутропичен. От друга страна, естествено е да се приеме, че появата на пчелите е свързана с появата на цветните растения и с приспособяването им към посещение от насекоми. За център на цветните растения се считат Северна Европа, Гренландия, Южна Англия и Северна Америка. Това ни дава основание да предполагаме, че пчелите са се появили най-напред в споменатите райони. Обикновената медоносна пчела създава и живее в големи съжителства, семейства. В тях отделните индивиди са напълно зависими един от друг, така че извън семейството те не могат да преживеят дори кратко време. Обяснението се крие във факта, че в процеса на еволюцията на медоносната пчела постепенно се налага разпределението на работата между отделните членове на семейството. В резултат на това у майката, търтеите и пчелите работнички са настъпили морфологични и биологични различия. Пчелното семейство, произлязло от единично живеещите в миналите геологични периоди насекоми, може да послужи като пример за най-висока степен на развитие на обществения живот при насекомите. В него самостоятелността на отделните индивиди е силно намалена в полза на повишената роля на семейството. Този начин на живот дава голямо преимущество в борбата за съществуване. Всяко пчелно семейство е съставено от различни по устройство и функции индивиди. Обикновено семейството има една майка и няколко хиляди пчели работнички. През пролетта и лятото, по време на размножителния период, в него се появяват и неголям брой тътеи. Полиморфизмът при медоносната пчела е възникнал в резултат на разделяне на дейностите между отделните членове в семейството, което е довело до усъвършенстване на работата в него и до повишаване на значението на семейството като биологична единица. Майката е единствената женска пчела с напълно развити органи. Тя има дълго тяло, което достига 20-25 мм, късо хвостче и закривено жило. Във всяко нормално семейство има само една майка и това правило се спазва много строго, тъй като майките са настроени враждебно една към друга. Само за известно време, когато в присъствието на старата майка пчелите отглеждат нова, така наречената тиха смяна, семейството може да има 2 майки, старата и още неоплодената нова. Тези нови майки са по-ценни, защото отглеждането им най-често започва от току-що излюпила се личинка. Причина за тихата смяна са намалената плодовитост и други недостатъци, открити от старата майка от самите пчели. Функцията на майката в семейството се изчерпва с снасянето на яйцата. Без нея, с прекъсване на яйценосенето, семейството загива. Липсата на яйца и личинки през сезоните, в които е нормално да има такива, е указание, че семейството е без майка. Залагането на майчини килийки, маточници, извън сезона на роене, също показва, че семейството е останало без майка.
Пчелите на осиротялото семейство престават да работят, пълзят около входа или прелката, както обикновено го наричаме, по стените му и вътре в кошера, но извън питите. Те допускат лесно чужди пчели в своето жилище, а също така често го напускат, като преди това се запасяват с храна. При леко почукване по кошера, те издават кратък и неравномерен шум. При отварянето му се движат в безпорядък, като много от тях са с обърнати нагоре коремчета. По начина на снасяне на яйцата също може да се съди дали семейството има майка. Ако те са снесени в безпорядък и в търтееви работнически килийки, и то не само на дъното, а и по стените или в килийките с прашец, това е сигурен показател, че семейството има майка търтовка, снасяща само неоплодени яйца. Пчелната майка снася яйца продължително време, от края на зимата до есента. През най-усиления яйценосен период, месеците май и юни, от една доброкачествена майка се добиват средно 1500 яйца на денонощие. По това време майката е обкръжена от група пчели-кърмачки, които усърдно я хранят. Пчелите, влизащи в свитата й, са на различна възраст и съставът им се променя непрекъснато. Майката снася два вида яйца – неоплодени и оплодени. От неоплодените се отглеждат само търтеи. Това са мъжките полови форми на медоносната пчела. Те могат да бъдат разпознати лесно по широкото им тяло, дебелото коремче, силно развитите криле и големите им почти съединяващи се на темето очи. Търтеите имат строго определена функция – да оплождат майката. След излюпването си, търтеите остават известно време в кошера и извършват първите си полети едва след 7-8 дни. Това е възрастта, през която настъпват физиологични промени. Сперматозоидите преминават от семенниците в семенните мехурчета, но това все още не означава, че са полово зрели. Такива са обикновено след 12-тия ден. Търтеите имат важна роля в предаването на наследствените качества и когато се допуска отглеждането им, това трябва да става само във високопродуктивни семейства. В нормалните пчелни семейства те се срещат само в размножителния период, пролета и лятото. В едно пчелно семейство има средно 400-500 търтея. По-големият им брой през размножителния период се обяснява с необходимостта да се осигури оплождането на майката, което се извършва във въздуха. Там тя понякога е изложена на известен риск. Докато има беритба, търтеите получават храна от пчелите или сами си взимат мед от незапечатаните килийки. След това броят им силно намалява или изчезват напълно. Пчелите престават да се грижат за тях, изпъждат ги вън от жилището и те загиват. Само в осиротелите семейства и когато се подготвя смяна на майката, търтеите се запазват и през есента и зимата. И в следващото предаване ще продължим да ви запознаваме със състава на пчелното семейство. Очи в очи с животните. Срещи с най-големите, най-бързите, най-нежните, най-пухкавите и най-беззащитните животни у нас. Филм от нашата поредица ви запознахме с част от състава на пчелното семейство, с пчелната майка и търтеите. Най-многобройни в пчелното семейство са пчелите работнички. Това са женски индивиди с недоразвита полова система. Те са по-дребни от майката и търтеите с дължина до 14 мм. Имат жило и хоботче, което е значително по-дълго от това на майката. На задните си крачета имат приспособления за събиране на цветен прашец, така наречените кошнички. При тях са добре развити восъкоотделителните и подгълтачните жлези. Пчелите работнички не само представляват основната част от семейството,
но от тях зависи неговото съществуване. Те изграждат пчелното гнездо, събират нектар и прашец. Нектара преработват в мед. Меда и прашеца използват както за своето изхранване, така и за отглеждане на личинките. Освен това, те произвеждат пчелно млечице, с което хранят младите личинки, майката, а понякога и търтеите. Грижат се за снабдяването на семейството с вода, почистват килийките за снасяне на яйца, бранят гнездото от врагове. Колкото повече са пчелите работнички в семейството, толкова по-голяма е тяхната работоспособност. Те присъстват в състава на семейството през цялата година. В едно средно по сила семейство през лятото техния брой е до 40 000, а в силно семейство е 2 пъти повече. В края на зимата пчелите работнички намаляват значително, към 15 000, най-много до 30 000. През най-усиленото работно време пчелите работнички живеят не повече от 6 седмици. Тези, които презимуват, живеят между 6 до 9 месеца, като до края на април умират всичките. Продължителността на живота им зависи от условията, при които е протекло развитието им, и от интензивността на техния труд. Летежът на пчелите работнички започва редовно, когато температурата на въздуха достигне 14-15 градуса по Целзий. Най-продължителният ден за външна работа, който е регистриран, е достигнал 18 часа. Пчелите излитат сутрин по-рано, дори още от 4 часа, ако предната страна на кошера е обърната на изток, т.е. към изгрева на слънцето. А работата им вътре в кошера не спира и през нощта, ако температурата в него не е много ниска. От казаното до тук става ясно, че пчелите работнички извършват най-различни дейности. При това работата им протича в известен порядък, който е в зависимост от степента на развитието на пчелите през различните възрасти, от състоянието на семейството като цяло и от редица външни условия – сила на пашата, климатични условия и прочее. Младите пчели до към 18-дневна възраст, които извършват работа вътре в кошера и почти не излизат навън, се наричат кошерни или нелетящи пчели, а по-старите от 18 дни пчели, извършващи работа извън кошера, са летящи пчели или пчели-събирачки. Пчелите на 2-3 дни са неукрепнали и почти неспособни за работа. Те обикновено са върху килийките си яйчица и личинки и само почистват тялото си, по което имат светло-сиви власинки и затова изглеждат сребристи. Постепенно се включват в почистването на празните килийки. От 3-я до 6-я ден пчелите започват да хранят по-старите личинки и по-старите пчели с кашица от мед и прашец, редовно чистят килийките и частично участват в изграждането на питите. От 6 до 12-дневна възраст, когато кошерните пчели се развият напълно жлезите, образуващи пчелното млечице, те започват да хранят в него младите личинки на възраст до 3 дни. Тези пчели отговарят и за храненето на майката и топленето на пилото. Понятието пило включва всички снесени яйца, личинки и какавиди. През този период пчелите се наричат кърмачки. Между 12-я и 18-я си ден приемат нектара от пчелите събирачки, преработват го в мед и го складират в празните килийки на питата. Притъпват с главички цветния прашец, който събирачките сами разтоварват в килийките. След излюпването на младите пчели, те почистват дъната и остатъците от капачета на килийките и полират стените им. Строят восъчните пити. През този период восъкоотделителните им жлези са най-силно развити. Тяхна грижа е вентилирането на кошера. Това правят с бързи движения на крилата си, наредени на дъщицата пред входа с глави към кошера. Почистват кошера и изхвърлят навън остатъците. Пазят семейството от нашествието на чужди пчели и врагове. Тази работа се извършва от индивидите, у които са добре развити отровните жлези и жилото. Пчелите стражи нападат нашествениците с жилата си и крадците, уси или чужди пчели често биват убивани. Обикновено групата на стражите се активизира само когато семейството е застрашено.
Едновременно с изброените до тук дейности, кошерните пчели се опитват да летят и да опознават околността. Това става на възраст между 6 и 14 дни. Облитането извършват около кошера с глави, насочени към него. От 18-дневна възраст до края на живота си, пчелите работят като събирачки. Тази работа е много уморителна. Те се изтощават бързо и живеят не повече от 35-40 дни. Събирачките си разпределят работата по събирането на нектара, прашеца и водата, като работят на групи. През лятото повече от половината летящи пчели събират нектар, 1/4 прашец, по-малка част събират прашец и нектар едновременно, други носят само вода. Сред възрастните летящи пчели се оформя и една особена група – на пчелите разузнавачки. Те търсят храна през пролета и есента и винаги, когато тя е оскъдна в природата. Освен това, водени от инстинкт за самосъхранение, е възможно да нападнат слаби и останали без майка семейства, да ограбят храната им и да опустошат пилото им. Кражбата може да се предотврати от пчеларя, като се отстранят тези семейства или чрез обединяването им с пълноценни семейства. Работата на пчелите работнички не е зависима само от възрастта им. Тя често се изменя и според нуждите на пчелното семейство за момента. Времето, пашата и някои други фактори може да повлияят върху продължителността на работата в различните периоди. Възможно е тя да се удължи или скъси и даже да се прескочат някои дейности. Така, например, ако семейството се състои само от млади пчели, на 5-6 дни те излитат и стават събирачки. Понякога по-стари от 18 дни пчели също могат да отделят восък и да градят пити. Между майката, търтеите и пчелите работнички във всяко пчелно семейство съществуват определени взаимоотношения. Търтеите са добре гледани и хранени в своя кошер от пчелите работнички. Дори когато попадат в чужд кошер, те биват радушно приети. След приключване на беритбата и на размножителния период, пчелите работнички изгонват търтеите навън или ги избиват. Пчелите работнички се отнасят враждебно към чуждата майка, а към своята са внимателни и грижливи. Те прогонват чуждите пчели от кошера си, освен ако не са натоварени с храна. Такова отношение проявяват само към старите пчели. Чуждите млади пчели могат да бъдат придавани на всяко семейство и това не представлява заплаха за него. В следващото предаване ще разгледаме темата размножаване на медоносните пчели. Да се обичаме, да си помагаме, за да оцелеем взаимно за по-дълго. Това ви предлагаме ние, четириногите. Какво ще направите вие, като застанем очи в очи? В предишното предаване се запознахме със състава на пчелното семейство. Сега ще преминем към една значима за неговото съществуване физиологична дейност – размножаването. То се извършва по два начина. Чрез яйцеснасяне, с което нараства броят на индивидите в отделното семейство, и чрез роене, с което се увеличава броят на пчелните семейства. Нека си припомним важната роля, отредена на пчелната майка. От яйцата й се развиват всички пчели в семейството. Майката е единствената женска пчела с напълно развити размножителни органи. Те се състоят от два яйчника, два яйцепровода, нечифтен яйцепровод, семеприемник и влагалище. Размножителните органи на пчелите работнички съответстват на тези у майката, но са недоразвити. Поради това, някои от тях, които са способни да снасят яйца, снасят само неоплодени яйца.
Това са пчели търтовки и обикновенно такъв процес настъпва, ако пчелната майка е загинала и младите пчели-кърмачки започват да хранят определено число пчели-работнички с пчелно млечице. Търтеите, чиято единствена функция е да оплождат майката, имат размножителни органи, заемащи голяма част от коремната им кухина. Това са два семенника, два семепровода, разширяващи се в семенни мехурчета, две придатъчни жлези, семеизпразнителен канал и съвкупителен орган. Размножаването на медоносната пчела е характерно с това, че след копулацията на пчелната майка с търтеите, тя снася два вида яйца – оплодени и неоплодени. От оплодените се развиват новите майки и пчелите работнички, а от неоплодените – търтеите. Копулацията е ефикасна само когато става с полово зрял търтей. Срещата с него се извършва във въздуха. Майката излита навън в обедните часове, в топло и слънчево време. Съвкупителният апарат на търтея се съединява толкова здраво с влагалището на пчелата майка, че се откъсва заедно с семеизпразнителния канал. След този процес търтеят обикновенно загива. Вследствие на многократното копулиране, плодната майка е така заредена с сперматозоиди, че за една година може да снася до 160 000 яйца. Развитието на медоносната пчела започва с снасянето на яйцето. Докато достигне възрастната си форма, тя претърпява редица последователни метаморфози. Най-напред от яйцето се излюпва личинката или ларвата. Това е нейното латинско название. Ларвата се превръща в какавида, а какавидата в майка, пчела работничка или търтей. Понятието пило обединява всички фази на развитие, без възрастните индивиди. Развитието на медоносната пчела се разделя на два основни стадия – зародишен и следзародишен. Зародишният стадий започва с оплождането на яйцеклетката и завършва с излюпването на ларвата. Той продължава 3 дни при нормални условия, т.е. при температура 34-35 градуса по Целзий. Преди излюпването на ларвата яйцето е светло-сиво и под прозрачната му обвивка се виждат очертанията на зародиша. Променя се външното положение на яйцето спрямо стените на килийката. От вертикално в началото до почти легнало през 3-я ден. След зародишното развитие на пчелата започва с излюпването на ларвата и завършва с появата на възрастното насекомо имаго. Еднодневната ларва на пчелите работнички представлява дребно червейче, което лежи на дъното на килийката и буквално плува в храната, получавана от пчелите кърмачки. През първите 2 дни тя приема богата на белтъчини храна, пчелно млечице, а след това преминава на кашица от мед и прашец. Най-обилно биват хранени майчините ларви и благодарение на това растат много бързо. През цялото време те получават само пчелно млечице. В периода на храненето ларвите натрупват големи количества резервни вещества, които ще им послужат, когато няма да получават храна. Бързо увеличават размера си, но тъй като кожицата им, кутикулата, не расте, те се освобождават от нея или, както е прието да се казва, линеят. До спиране на храненето ларвите линеят 4 пъти. В периода на храненето ларвите образуват така нареченото незапечатано пило. Този период за майката е до 5 дни и половина, за работничките до 6 дни, а за търтеите 7 дни. След това ларвите се изпъват по дължината на килийките си с глава, насочена към отвора. Пчелите спират храненето и запечатват килийките с восъчни капачета с примес на прашет. Това ги прави пориозни, така че през тях може да преминава въздух. От този момент пилото се нарича запечатано. Малко преди да се изпъне ларвата, се обвива с пашкул, който в горната част е сребрист, а в долната кафеникъв и стъкловиден. Пашкулът на майчината ларва не е достатъчно хомогенен, поради по-голямата килийка, в която лежи. Секретът се натрупва повече в долната част на маточната килийка и там той не може да се втвърди, тъй като е в контакт с останалото на дъното пчелно млечице. Благодарение на този хранителен запас, единствено ларвата на майката продължава да нараства на тегло. В
периода на запечатаното пило ларвите са в привиден покой. Именно тогава се извършват сериозни вътрешни промени. Образуват се органите на бъдещото насекомо. Тази фаза на развитие е наречена още период на предкакавидата. За майката е с продължителност 1 ден, за работничката 2 дни и за търтея 3 дни. След тази фаза ларвата започва да се превръща в какавида. Какавидата постепенно се отцветява, прилегналите към тялото й криле нарастват. Тялото й е обвито в нежна хитинова обвивка. При какавидата на пчелата работничка в началото тя е бяла, после пожълтява, а при търтея и майката до края е бяла. Отцветяването на отделните части на какавидата става в следната последователност. Най-напред очите са виолетови, а по-късно стават черни. Крачетата придобиват кафеникъв оттенък, а коремчето се отцветява в сиво. Няколко дни преди излизането на новите насекоми, капачетата на килийките им потъмняват. Тогава пилото вече е зряло. Последният стадий в развитието на какавидата е превръщането й в имаго, т.е. във възрастно насекомо. В края на какавидения период хитиновата обвивка се разпуква, крилете се разгъват с един замах и новоизлюпените пчелички и търтеи прогризват пашкула си и капачето на килийката и излизат извън тях. Щом пчелата излезе от килийката си, тя повече не променя цвета си. Излизането на майката е улеснено от работничките, които предварително утъняват восъчния слой на маточните килийки. Но има случаи, в които ларвата се е обърнала обратно на отвора и тогава тя умира, тъй като не е в състояние сама да прогризе дебелостенното дъно. Цялостното развитие на медоносната пчела от снасянето на яйцето до зрялата форма за майката трае от 15 до 17 дни. За пчелите работнички 21, а за търтеите 24 дни. Изхранването на пилото е трудоемка работа за пчелите. Установено е, че при еднодневните ларви на всеки 10 минути кацат по 6 млади пчели, а при възрастните ларви по 8 пчели. Освен от хранителни вещества и топлина, пилото и пчелите се нуждаят от чист въздух. От него те си набавят кислород, необходим за поддържане на жизнените им процеси. В организма им се извършва окисляване, при което се отделя въглероден двуокис. В различните сезони нуждата от въздух е различна. През зимата тя е 15 пъти по-малка, отколкото през лятото. Независимо от това, в кошерите трябва целогодишно да се поддържа добра вентилация. Осигуряването на пресен въздух е важно задължение на пчеларя, за да бъде съхранена жизнеността на пчелното семейство. В следващото предаване ще преминем към темата – жилищата на пчелите.